Дубър късмет. Или пак лош. Той ми даде триколка! Монстъре! Днес ни предстоят поредните трансформ състезания. А дали ще се справим добре, никой не знае. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Преди да се пустим обаче в тези екстремни надпревари, искам да благодаря на моите партньори от WinBet, че ми предоставят моя промокод в техния сайт, именно HEX. Ако сте нов потребител и го използвате при първоначален депозит, може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, при втори бонус до 50% и при трети отново до 100%. Бонусът важи само за нови потребители, а ако сте под 18, не играйте казино. Линк към техният сайт долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Искаш ли Васе да почнем от двамата с Раптори? Айде с Раптор. Чакай малко. Раптор вземи. Няма бе. Вземи Раптор. Ох, жена гадна! Ех, Раптор, майната ти, взимай и ти. Виждате ли монстъра какъв трайхардър е? Не слагай на Раптора никакви гуми, човек, моля ти се. Хайде, направи излагация да слагаш гуми на Раптора. Ще сложа. Брат, това е седно мотор, няма нужда от гуми. Откъде да знам, че е седно мотор, що е в кулите тогава? Не го знам. А, някой проговори. Някой го е вкарал вътре. Някой се е кръстил като мене. Двама. Не взимай кърв буш с Раптор. Така, аз по принцип не взимам кърв буш, защото не ми занимава. Не съм трайхардър. Пак се връщаме от старта, реално е на една обиколка просто. Добре! Хубаво състезание бих казал. Офроуд през по-голямата част май. Само една обиколка ли, да? Оф. Нямаше по-дълго. 8 км. Нещо много особено. Какво? Не знам, реп, после го репортни тоя пич. Тя как му беше името? Като моето. А. И аз как ще знам? А, виж как се върда плат. Това се при репорта няма цвят, нали знаеш? Споко, аз ще го оправя. Аз ще го оправя, не бой се. Не бе, аз ще го репортна, бе. Има, има логове. Айде! Добре, всички са смерджаци като нубове, ние сме само мъжете с Раптори. Газ! Мъж и да ви меса как ще стане работата. Айде, Рапторе! Айде! Давай, Чочко! Чочко Раптора. Чочко Раптора излиза на първа позиция, трансформ! И мене не ме... Брат, забави ми се трансформа и ми даре триколка! Монстъре! Ма ти беше до сега с триколка. Да, ми даре друга триколка! Ми ето, тъмън да си свикна. Ох, точно на завоя, не ми... Забави ми се гадния трансформ. О, аз съм със Сентинел, дори не знаех какво съм сделал. Да, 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 да. За мен състезанието приключи, бих казал. Не се оплаквай. Ела, ти се състезавай с това! Състезавал съм се много пъти с това. Не е като да съм получил най-бързата кола на планетата. Ох, добре, че се справям за момента. Мале, това нещо не подскача на оффроуд. Аз мислих, че е по-зле. А, ти тази триколка, ох майко. Аааа. Аз мислих, че мотор триколка. Аха, да. Това е много добре. Мале, ако ми дава... До края хубави неща, ще си взема първата позиция. Не знам къде е следващия трансформ, обаче. Е честно, не е честно, как Шотаро ще му даде? Не искам да пускам слипстрим, брат. Ма съм слипстрим пускачка просто, аз не мога да взема един, всички ми взимат моя. Давай, давай, давай моторче, давай моторче! Искам буст! Буст, казах! Дай му буст на човека, какво? Айде, Фагио! Айде, джи-джи! Пак се забави! Брат, мене не ме трансформира! Пикадор ми даде! Имена, стигна почти! Брат, това що е като масло, бе! Въй, това как дрифти! Това е дрифт кола, това е дрифт кола! Майко! Внимавай, много е бърза направа, но не е дрифт на завой. Да, усещам!
То няма каране, човек! Кефеме как с Фаджио, карам бързо почти колкото Неро, брат. А, здравей си. Добре, изключително хубава кола ми даде. О, ударих се в ръбчето. Много добре караш, брат. Леле, има... Не! Да, аз покарам с това дебелото, трябва да маневрирам. Мале... Щях без проблеми да стигна до първата позиция, ако го бях видял този дънер. Беше по-бучно риска да правя. Не, ако бях видял дънера! Пално току-що изпреварих спортна кола с моя тир. Уау, такси, брат! Абе, аз получих само бакуци, бе! Какво става тука? Добре, на мен е за разлика от началото, късмета сега ми се оправи. Имам още един трансформ до края. И би трябвало да няма проблем да го спечеля. Да, брат. Моля ти се... Да ти даде пълна жигула, Йоан. Ръсти рейбъл. Жигула. А, ама е зофрал част. Давай. Има още един трансформ. За тебе съм вълсен, Штафана! Не! Штафана! Рията. Рията е бавно. Давай, дай ми нещо хубаво, дай ми супер кола. Тос пък. Не, Санд Кинг. Някъде. Добре, по-бърз съм. Даже второ кола. Айде! Финишай, мачкай! Еми, само две МК2-та виждам за сега. Три. Аз съм го сложил за бейт моето. Бяла роза. Абе, Васе, ти като си го сложил така, то не ти ли премества лока по принцип на него? Не. Това са стезания ли, бе? А, не. Чакай, май е различно. Да, това е различно. А, не съм го играл. А, не съм го играл никога. Ооо, майко! Това е хубаво! Да, много е хубаво, като ти даде на тази правата там накрая ванчето и ще... Мале! Е, тази правата е решаваща! Най-вероятно. Две прави, има и двете са решаващи. Също и офрол участък. Аз няма да... Моля! Сменил ми е това на летящото, защо? Това ти казах. Ама аз ти заключих другото! Ма да, ти да го заключиш, ако го смениш на картинката, ти избира следващото. Аз затова ти се очудих, че си го направил това. Не съм го, аз мислих, че... Брат, до сега съм сигурен, че не ми го е сменяло. Защото не си сменял, за да бейтваш другите хора колата. Излезе ми пъпка от нерви. Ако си излезеш за един час пъпка е така, вате, представи си какво стане, ако си като мене. О, боже! Нищо. Надявам се да не е толкова зле положението. Защо не ми дава да... Аз се взривих. Как бе? Дигах зад на гума и се взривих. Ти си... да не коментирам. Добре, не е толкова зле като избор. Къде е чекпоинта? Майко мила! Аз това няма да се състезавам. Така, бъфало, състезателното бъфало. Леле! Аз съм 33-ти. Пуснаха точно тук ли? Пети. Браво. То където е 33-ти там. Ако не ме бяха блъснали... Взех някаква чисто нова кола, която никога не съм виждал до сега. Така. Трябва само да се измъкна тука са от блъсканицата и всичко е под контрол. Фаджио! Не! Хайде, честито. Дигай го назад, дигай го назад, набързо е назад. Ако спеш да държиш задната постоянно, мога да се движиш. Но фронт част нас, Фаджио! Забелязвам, че сега ми дава само хубави коли, когато бях. Не! Ох! Плача! Ох на мама! Ох на мама! Айде, чао, Васе! Ох, моля ви се! Помогнете ми! Отварай се! Единствен начин да ти помогне да те изтърва от мъчението, като те убия. Ох, не! Да те отърва, да не да те изтърва. Не се слушам какво говоря. А, Ванче! Брат, чекпоинт е много далеч за смяната! Не! Превъртях се, защото се опитах да скъся пътя. Браво! Не мога да повярвам. Брат, има два Васил Халинчевчета и да право се бъркам преди видео. Ох! Давай! Давай, Фаджио!
Не! Поредния буклук! Брат, защо? Като тебе, бат. Като шофьора такава е пълна. Да, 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 невероятно. Брат! Само сми, ще взема ли скока? Мерси, че ме завъртя. Ох! Па и дрифти ме не стига, че джип и дрифти! Бах ти ментето! Аз се преобърнах. Колко пъти се преобърна ти, бе, човек? На всякъде, на всеки важен завой се преобърнах. Просто си на таван. Не знам защо. Еми аз държа... Знам, де, но... А, супер кола, мерси. Аз ако бях с... Позиция по принцип. Аз дрифт тампа. Аз ако бях на всякъде, ще съм втори в момента, сигурно. Ай, сега ще наваксаме. А, пич, съжалявам, не съм те! Брат, не го блъснах и той ме блъсна! Тъпия десинк, пича си помисли, че го блъскам! Здравление. Тия пред мене са с хипербавни коли, така че мога да мина. Ох! Той се обърна пред мене, този път не бях аз поне. Обърна тия. Дрифт кола, човек на офроуд, любимо. Айде, обърнах се! Пак ли бе, ти прекаляваш? Да, за 6-ти път на състезанието. Защото получи харвар от бокс вил на планина. Кво ми даде, кво ми даде? Добре, тази става. Не, дрифт кола. Как да карам с това тука, бе? Пак дрифт кола. Не ме бутай! Не ме бутай, отзади ще ти бутна майката, бе! Мале, доста ви настигнах. Зад монстра съм. Да, брат, виж ме с кво съм на този път. Извиняй. Аз тук съм на Троухън. Имаше един филм, дето бяха с така джип. Айде. Да, блъснаха ме, супер. И що? Аз се завъртях. Поне ми помогна, честно казано. Не присъствието си. Брат, така. Не мога да видна, бе! Ако завърша в топ 5, че е чудно за мене. Мане, първите двама са много напред. Брат, Бусче. Може да се разкара този армор в Бокзил. Моля те, най-накрая. Бусче! Кавалкейт. А то до мен е супер кола. Ма аз кавалкейт. Аз на хубавия път с Бусче! Я, аз съм, не съм много бърз на правата, кога ли ще настигна? Темит. Още опрочвам. Добре, първите са, първите са с бавни коли, това е добре. Наближава смяна май, нали? Да. Оооо, Х21! Да, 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 хаби хуй. Хабиби! А, циклон. Оооо. Добре си. Брат, ма не мога ги мина, тя са се задръстили тука. Газ! Мръсна газ! Ма мръсна газ, бе, пич, аре аз не мога да дам мръсна газ, ма те всички са пред мене, не мога мина. Мали има трансформ точно преди джумпа, това първе с бавна кола. Ако се опиташ да ме буташ, ще те унищожа, разбираш? Точно на скока! Стигаме пак, Бусче, бе! Добре, той е по-бавно. Фаджио. Дай, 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 дай. Същия бугук ми даде. Аз съм с по-бавно. Леле, на магистралата! На магистралата съм с Бусче! Трябва да ми даде нещо хубаво! Значи лош късмет следва хубав за дългата! Давай, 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 давай! Нещастника ме завъртя, бе! Къде? Трансформа е много далеч! За какво трябва да ме завъртиш, бе, некадърник? Отстъпи малко! Някой с мотор ме настига! Мале, много бясно ме настига! Рокет Волтик! Вигиланте, дай ми го! JB! Нищо можеше да е по-зле. Оле, той е с... Не! Той е с мега супер кола, човек! Кво беше това? Бузанчо. Слип, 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 слип. Добре, Бузанчо ми дава слип. Давай, Бузанчо, давай, Бузанчо. Имаме, имаме го! Ела, няма на къде да бягаш. Миличък! Той е ненормалник. Не, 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 не. Друг ни настига. Леле, той е много бърз, заре! Бузанчо, какво направи? Нямам идея какво направи. Бузанчо е катастрофирал, не го знаеш.
Брат, защо трябва на мен да ми даде най-посредствената кола на планетата? Ох, тука Саша ме дръпне супер много. Тука са набирам много бързо. Бозанчо, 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 стой, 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 миричък! Стой! Не, не мога! Стигнах го! Финал направа! Какво ще му даде? Фюсилейт ми даде на мене. Да, брат, разбира се. На него му даде нещо по-лошо. Дай, дай, дай! Финиша! Финиша! Няма да ти го дам! Бозанчо, не ти го давам, съжалявам! Една от най-добрите победи някога! Мачкай! Айде, Узбе! Майко мила, това беше наистина напрягащо. Все пак успях да издържа на напрежението и да спечеля и двете състезания. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да разшувите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!